нищо. Хващате го стори, не сега се поставят, че по някакъв много, много направен начин го признават. Ще се питам моите колеги, Антони, като го видят гол, дали е присъствал той на първи май на... Да, за сега според мен не е имало такъв първи май отдавна. Просто в момента проблемите така са ескалирали, за първо още се ескалират и става много интересно. Много садни правителство е със сигурност не имало. Да. Passons!